Нестандартна изложба за Свети Валентин подреди млад художник. Картините представят любовта през саркастичен поглед. Черни сърца пирани, осакатени създания, самовлюбени и страдащи. Това са само малка част от картините през саркастично-депресивния поглед на Явор Боянов. В настоящата изложба обръщам внимание на тъмната страна на любовта. Картините не са правени специално за изложба. Почувствал съм нещо в даден момент, съм го превърнал в произведение на изкуството. Макар и изложбата да хвърля светлина към мрачните аспекти на любовта, много важен е погледа към света и как виждаш нещата. Дори когато заглавието на картината е "Любовта е рак". Една приятелка страшно много я хареса и тя видя в нея любовта се разпространява като рак в тялото на човека, а не че се разяжда като рак. Понякога изкуството се ражда на тъмни и зловещи места. Картини като тези ни пренасят в един доста по-мрачен свят, в който любовта не е само цветя и рози. Изкуството не трябва да се разбира, то трябва да се чувства. И за мен винаги по-важно е било самото произведение на изкуството, отколкото посланието, което то носи. Изложбата, чийто основен мотив е липсата на любов, ще продължи до 14 февруари, а изводът, който може да си направим от картините е, че във всеки от нас живее по едно чудовище.